добре, набираше много добре клиенти, вследствие на една или няколко, не помня вече, дени в сервис атаки, той беше принуден да се продаде на неговия конкурент. Но ако вие сте фирма, която не е нещо от рода на Cloud9, мисля, че от такива атаки няма от какво да се притеснявате. И това е изключително неприятно поне за мен, защото по този начин в една псевдовойна биват въвлечени едни обикновени граждани, които на всичкото отгоре са на топа на устата. Защото тези, които седат зад нещата, тези, които са грамотни, те са вдигнали шума и са подвели едни страшно много хора, които да, окей, те са за каузата, те са против нея. Само, че е леко некоректно. Едните излизат с домашното си IP, т.е. с домашния си адрес, другите се крият под маската на някаква все още неизяснена кауза, защото аз с интерес така следил дълго време проявата на анонимните в България и те в общи линии за каквото се дигне шум, те са против него. Тоест, изключително рядко се излиза на някакво действие, на някакъв протест или на каквото и да е, и да няма реакция на анонимните в България. Значи това не е политика на анонимните, такива каквито са анонсирани като киберзаплаха за цял свят. Това не е политика на хора, които наистина нанасят вреди и нанасят щети. Още повече те самите, говорим за анонимните в цял свят, нееднократно са декларирали, че те таргетират основните врагове на тях, които са. Т.е. те таргетират системата. Те не таргетират компанията Хикс или компанията Y, те таргетират системата. Тяхна цел са правителствени сайтове, правителствени учреждения, там ЦРУ, Интерпол и не знам кой още. Тоест те имат малко те се борят за малко по-абстрактни неща от рода на дайте да свалим сега сайта на Софийска вода образно, защото дигнаха цената с 15 стотинки. И влизат, свалят сайта на Софийска вода, сайта на Софийска вода половин час е долу, водата си остава 15 стотинки по-скъпа, администраторите на Софийска вода разполагат с няколко хиляди адреса на недоволни анонимни и, както има една приказка, цялата пара отива за свирката. Да не говорим, че в този момент, ако Софийска вода реши да си търси правата, тя има достатъчно възможности да, ако не да осъди тези хора, то поне да им създаде едни така чувствително на брой административни проблеми. Жоро, да не прекалихме? Ами, гледам малко вече по-практически съвети и да се приключваме. Така, си загубих мисълта за секунда. Така че, нали, глобално погледнато, ние сме част от световното село, така както обичат да пишат навсякъде по медиите, но същевременно нашето си световно село тук го правим чисто по-български. И определено не следваме световните тенденции, респективно трябва да сме изключително внимателни по отношение на това какво и как достига до нас от външния свят. Не всеки един, който чука на вратата ни е добре дошъл, не всеки един, който чука на вратата ни го прави, за да ни донесе добро. Даже бих казал обратното. За съжаление, наистина го казвам за съжаление, единствената структура, която може да вземе някакви мерки, ако някакви ваши права са нарушени в интернет пространството, това е киберпрестъпление към ГДБОП. Изключително много се ругае и се реве, че когато става въпрос за някакви права, нарушения и така нататък, ходят качулките, изимат сървъри и прочие. Пропуска се простичкия факт, че всъщност според българското законодателство това е единствената служба, към която може да се обърнете, ако според вас някакви ваши права са нарушени в интернет пространството. Тоест за всяко едно нещо, което ви се е случило на вас в интернет пространството и вие изпитвате нужда да се оплачете, няма районно, няма прокуратура, няма квартален, няма някакви такива съдилища или прочие, вие просто отивате в отдел компютърни престъпления на ГДБОП. Така е решил законодателя, така го е направил, това е в момента положението и това е причината, поради която за всяко едно нещо, което излезе като компютърно разследване в мрежата, там са качулките с маските, с
бронежилетките и така нататък. По отношение на личната ви сигурност, вече мога да затворя. Личната сигурност се изчерпва с няколко така добри фрази, които съм чул през годините от разни колеги. Най-добрата според мен от които е: не правете в интернет това, което не бихте направили навън на улицата. Тоест, ако вие не сте склонни да си оставите ключа под изтривалката, не дейте да си слагате паролата в портфейла, за компютъра в портфейла или в мобилния телефон или някъде, където е достъпна за някой друг. Избягвайте да публикувате така изключително идентифицираща ви информация, нали, за лични данни въобще не говоря и коментирам изобщо, мисля, че това априори е ясно. Сменяйте си често паролите, правете труда на така наречените социални инженери колкото се може по-тежък, защото се оказва в практиката, че в повечето от случаите те е достатъчно да знаят трите ви имена, името на кучето ви, моминското име на майка ви и детето ви, за да ви оцелят от 9 от 10 случая паролата. Тоест, избягвайте да вкарвате в паролите си, това е нещо, което сигурно сте го чували стотици пъти, аз ще ви го кажа за 101 път. Избягвайте да вкарвате рождени дати, избягвайте да вкарвате деца, кучета, любими, мъже, жени, роднини и така нататък. Използвайте комбинации малки, големи букви, специални символи, долни тирета. Най-добрата парола е тази, която ще забравите на секундата в момента, в който я генерирате. Не използвайте такива, но правете всичко възможно да са максимално трудни за помня. И най-важното, което е: внимавайте специално в социални мрежи и така нататък. Да, знам гъдела, който е когато изведнъж получиш покана за приятел от красиво момиче или респективно за дамите красиво момче. Но в повечето случаи съм забелязал, че хората в реала нямат навика така просто да се запознават. Те го правят с някаква цел. И идвайки при вас някой, който иска да се запознае с вас във Фейсбук, примерно, той или е изключително впечатлен от вас, или в повечето случаи е много вероятно да се опитва това приятелство да го използва за някакви негови нужди. Вие си преценявате във всеки един отделен случай кой е той, познавате ли го, не го ли познавате, има ли смисъл той да ви бъде приятел. Също така, ако препоръчително, ако използвате безплатни почти, а по-голямата част от вас вероятно го правят, не дайте да си оставяте вътре фолдърчета с документи, в които са ви паролите, или пиновете на кредитните карти, или каквото и да е. Виждал съм чудеса. Мой клиент се наложи да си смени за един ден 4 кредитни една дебитна карта, поради простата причина, че му пробиха, мисля, че беше Hotmail акаунт или Yahoo, не знам, едно от двете. Той вътре си беше оставил едно изключително приятно файлче, което пишеше Mastercard, тире номера на картата, тире пин. И така 4 пъти един по друг. Включително и security кода, който е 3-цифрения на гърба, просто мечтата на поета, както се казва. Пробиха го, не можаха да го източат, защото той беше усетил пробива веднага, но мисля, че дори да не ви нанесат финансови поражения, самите административни главоболия след това са изключително приятни. Предполагам, че на никой не му е приятно да си загуби документите. Същото важи и за кредитни карти и така нататък. Ако не дай си Боже някога ви се наложи да се обръщате към някои от социалните мрежи за изгубена самоличност, пътят е славен, но труден. Тоест, ако някой ви открадне под някаква форма или причина Facebook профила или акаунта, там се започват едни безкрайни комуникации, защото Facebook твърди, че така е изключително много улеснило възстановяването на собствеността върху акаунта на хора, които примерно си познаят снимки на приятели и така нататък. Всъщност далеч не е така.
Започва с едно писане на едни безкрайни писма. Миналата година, знаете, небезизвестната журналистка Миролюба Бенатова я бяха порязали. Като там дори не ставаше за въпрос за кражба на самоличност, там ставаше въпрос за това, че покрай случая в Катуница изключително много хора се бяха оплакали от нея във Фейсбук, респективно самите Фейсбуки бяха затворили профила, не ставаше въпрос за кражба на самоличност. И аз мисля, че я гледах в някакво предаване, когато тя разказваше надълго и на широко как се е свързвала, т.е. тя не е могла директно да се свърже с Фейсбук, въпреки че опитала, след което се обърнала към нашото звено ГДБОП. Те там по някакви си техни си канали са успели да се свържат с Фейсбук, след което Фейсбук са изискали стандартната процедура в този случай, нали, изпрати ти снимка, айди да те видим, че си ти така. И ако не се лъжа, цялата тази процедура отне около една седмица. Което означава, че ако за Миролюба Бенатова с съдействието на Фейсбук, на ГДБОП това нещо отнема една седмица, на един човек, който не разполага с съответните контакти, връзки и познати, ще му отнеме малко повече. Много е тежко, много е трудно да се извърши това нещо, затова просто пазете си паролите, правете ги сложни. Хубаво е да си скриете пощенския акаунт в профила в Facebook, особено ако той е в безплатна поща. Друго, не знам какво да ви кажа повече, освен да си стискаме палци взаимно, защото, както отбелязах, изключително малко са хората в мрежата, които са непознати и същевременно ви мислят доброто. В повечето случаи нещата се ограничават до кръга приятели, малък или голям, какъвто го имате. И към всички останали, колкото и неприятно да звучи, трябва да се отнасяме така с едно много. И последното нещо, което искам да засегна, което е изключително модерно в последно време. Страшно е модерно да се правят кампании, да разясняваме на децата какво трябва да правят, какво не трябва да правят, от какво да се пазят, как да се пазят и така нататък. Най-неприятното, което виждам при мои клиенти и приятели е, че те това, което се опитват да пазят децата в интернет, е всъщност да не попаднат на някой порно сайт. Не дейте. Те под една или друга форма ще стигнат до него. Ако нещата, които ги има по порно сайтовете, не ги научат от порно сайтовете, има откъде да ги научат. Тоест това не е най-опасното нещо, което може да се случи на едно дете в мрежата. Най-доброто, което поне според мен може да се случи, това е моето мнение, така както го обучавате да контактува с непознати, така както го обучавате да се държи в една среда, която малко или много за него е враждебна, по същия начин е добре да му насъдите нещо такова близко като виртуално аз. Тоест той да има едно адекватно поведение в интернет. Това там отвън не е страшният интернет, който те чака да те изяде. Но това оттам отвън същевременно не е и добрия интернет, който ще ти предложи нещо, което ти няма да го получиш в реалния живот. Така че обръщайте внимание на децата на това нещо, но не ги стресирайте. Значи виждам непрекъснато деца, които... даже наскоро ми се случи с един мой познат. Детенцето му седнало на скайпа. На мен този познат ми трябваше, изключен от телефона и аз му пиша на скайпа. В момента, в който му написах, той изчезна. И аз се почудих, притесних се за какво става въпрос. След известно време успях да го издира по телефона. И моят познат ми казва, аз така съм го инструктирал, в момента, в който някой се опита да завържи разговор с него, той да го гаси компютъра. Нали, окей. Само, че това дете утре ще стане младеж, след това ще стане юноша и така нататък. Ако ние авансово им насаждаме страх априори към това, което е отвън, аз не виждам те утре, в крайна сметка, ние трябва да ги водим заедно с нас, нали, да се учат технологиите и така нататък, т.е. да върват с технологиите. Ако ние го направим априори да го е страх от технологиите, утре пак ще, нали, малко е индиректна връзката, но утре пак ще ревем, че нямаме IT кадри. Що е IT кадри? Защото е отрасло едно цяло поколение, което е възпитавано в страх към виртуалния свят. Така че
Това е моят съвет. Не се плашете толкова от порно сайтове или сайтове за запознанство. Внимавайте детето с кого комуникира. Наседете му един така простичък навик, така както навън избягва да говори с непознати и така нататък. Така това нещо да се случва в нета. Тоест, репликирайте реални нещата, които ги учите в реалния живот, ги репликирайте да ги извършват и в нета и в общи линии няма да сбъркате. Останалото е просто едно паническо насаждане на страх, което не води до нищо добро. Жо, май прекалихме. Малко са проблема. Въпроси към Боби? Секунда само да дойда при вас. Как може да защитим една CRM или ERP система? Той за цял семинар въпрос ми зададе. Мисля, че някой от лекторите преди мене беше известен с отговора според зависи. Господин е там. Самата CRM